Няма да замина. Няма, сега ще се изправя след малко. Викай, почне виж. Заби се и почва да се изправя. Да, моста почна. Давай! Ники, да вземеш твоите ли да върнеш? Ники! Краката почва. Давай! Дай да скочим да го путнем, бе. Номера се показа. Стубата излезе антифриза, не е замръзнал. Значи предното сако няма. Каска видях една. Чакай. Каската! Ще ги търсим долу, какво да направим? Славе, удържи един кол бързо. Бързо кол, средачката. Да фаним каската. Комето къде е? Каче е долу. Не, свърши. Айде, един кол голям. Славе, кол, бе! Те ще да намерим. Течението, виж как я върти. И тубата с антифриза е Тя много. делфинската каска, не му и накадебна люк. Да ръба малата. Те като балон. Аз трябва ще влезе вътре пак, бе. Това тежко да влиза вътре. Чакай, нищо. Чакай. Идва. Ела, може да Я, как те снимам аз? Говори. Викай! Тавана обаче. Заминава! Тавана. Фарах ми, бе. Айде една каска. Боже, просто. Таван, колонка е голям сила ти, майка, бе. Ти знаеш кой е? Як се там ли, бе? А? Як се там, добре? Я из чанта там ли? Мет, живики. А? Една ръка е, че Йосо почва да дърпа. Да, Йоси. Каза мене, Ники, той там. ти трябва да дръпнеш сега. Да. Ще я дърпаш и направо да го... Не, още малко нататък да го дръпни от. Не, бе, няма нужда, бе. Къде? Дърпай, сега ти Иска да я дръпнеш. дори по-на ти, разбираш? Дай да го... Дай с една лопата малко да го свалим този брак тук. Ей сега тут... Мисля, че стане, бе. А? Не, да го държи. Дръж! Не го пускай. Той трябва да го държи, иначе се обърне. По-добре, дръж го тъй. GPS обаче стои на стойката. Да. Там ли е? Дали дърца от траката до да. Дай! Дърче, че цената стои, бе. Цената му стои. Гледаме само тебе двамата. Йосо ще дърпа и аз ще дърпам да видим какво ще стане. И казваш... Те се пъни много на брега. Ще вързя по-напред. Ето да му покажа